се откусна, да. И да не се наканча, че... Това е за рубриката Заешки новини. В смисъл, пращам на Ели клипчета от зайците. Тя много се кефи. Ям заек. Да. Разтопен. Може да кажеш нещо на Ели, ако искаш. Ели, много те обичам. Чакам да се върнеш. Чули? Да се върнеш? Да се върнеш? Много пази на заека. Айде. Ама той е тук заека. И... Как си мръдва фото. Да. Само едно. Чувах какво става насам.